Здравейте! В този урок ще ви покажа как да си направите повече мускули на дадена снимка. Значи за целта аз избирах тая снимка и ще работя с тая снимка. И сега да почваме. Отваряме Photoshop. Даваме файл. Може и с Ctrl и O, защото Ctrl служи за всичко. Даваме Ctrl и O и отваряме. Значи даваме шорткът Shift, Ctrl и X. Трябва да се появи това. После вземаме Forward Warp Tool и почваме леко да работим. Така. Лекичко. Така даваме булто за малка обработка. И ето, можете да добавите осветления. Ето така. Даваме Save. В JPEG формат го сейфираме. И сега да видим нашата картинка, разликите. Ето вижте разликата. Това беше от мен. Дано съм ви помогнал, дано съм ви бил полезен. Ако имате въпрос, пишете на Skype, на лично съобщение или просто коментар под